Те са уникални и неподражаеми, няма да откриете никаква прилика помежду им или между тях и всички останали български изпълнители. Ще ви покажем кои са българските изпълнители, чието ексцентризъм често минава границите на добрия тон и добрия вкус. А именно това, че са толкова различни и разпознаваеми, им носи най-големи успехи. Като излюпен лично от Лейди Гага изглежда младия Александър, който записа парче с поп-фолк певицата Десислава, известна вече като Дес. Преди дори да чуем за него в България, Алекс се е занимавал самостоятелно с музика в Щатите и по-специално в Ню Йорк. Така че приликата му с майката чудовище съвсем не е случайна. Тя се вижда ясно в клипа му Creature in Me, който включва странни персонажи, ефектни сценични костюми и много скъпи обувки и бижута. А ако съдим по съвместния му клип с Десислава, Алекс няма намерение да се забива в банално нормалното. Двойна самоличност в името на музиката има и Джейсън брат Луис. Зад псевдонима и смелия грим запазена марка на певеца се крие Людмил от музикалното шоу X Factor. Въпреки че не спечели шоуто, Джейсън нямаше как да не бъде забелязан заради яркия си личен стил. Той отново го показва във видеото към дебютната си песен Goodbye Mr. No One. Смесим ли ексцентричност, нестандартен грим, бижута и ултра скъпи обувки, значи е време да споменем Азис. Нито една класация за странни визии и медийни образи не може да мине без да се спомене неговата особа. При Азис не можем да говорим за простичкото и най-обикновено раздвояване на самоличността, защото той има няколко. Последното му превъплъщение изважда на повърхността женското му аз и получава името Азия Ротшилд. За сега Азис в ролята на Азия не е записал песен, но и това ще стане, ако почувства необходимост да изрази тази си самоличност. Пълен с идеи за провокация и рапърът устата. Той се престраши да се бори преградата между поп-фолка и рапа и в резултат дуетът му с Софи Маринова е един от най-успешните на родната музикална сцена. Устата не се притеснява да поведе дуетната си партньорка в най-различни и неочаквани посоки. Не можем да пренебрегнем неговите крещящи костюми във всички възможни нюанси, от бебешко розово до портокалово-оранжево, както и уникалните му аксесуари, кожи и дори истински питон. За десерт сме ви оставили гиганта в областта на странното, шокиращото и дори притеснителното. Човекът, който от всяка своя песен прави всенароден хит. Деян Неделчев. Текстовете на песните му, идеите и техническото изпълнение на клиповете, участниците в тях и костюмите са плод на титанична мисъл, която ги е създала така, че да не бъдат никога вече повторени. Това бяха изпълнителите, които оставят отпечатък с всяка своя поява и нов проект. Ексцентрични или направо странни. Те все пак приковават вниманието ни с яркия си личен стил. Виетнам, сумирисан фазан и устран пеликан, с топкани разбит са японски Нисан, танцувайки френски канкан.